Как работят Европейската централна банка и евросистемата? Това е Сара. В момента тя пътешества из Европа. Струва й се много удобно да пазарува в евро на много различни места, без да се налага да обменя пари. Освен това и е лесно да сравнява цените в различните държави. Тя се пита, кой ли се грижи за еврото? Ето това е задачата на Европейската централна банка, която се намира във Франкфурт, и на централните банки на държавите, които използват еврото. Заедно те образуват евросистемата. Основната задача на евросистемата е да определя и прилага паричната политика за еврозоната. Това означава да поддържа ценова стабилност, иначе казано да поддържа инфлацията на равнище под, но близо до 2% в средносрочен план. Но какво общо има всичко това с Сара? Висока инфлация означава, че цените се покачват бързо. Така след време Сара няма да може да си купи същото количество стоки и услуги за същите пари. Ето защо евросистемата полага големи усилия цените да се задържат стабилни. Тя разполага с редица стандартни инструменти на паричната политика за тази цел. Най-важните от тях са решенията, които взема за основните лихвени проценти, които влияят върху икономиката и равнището на цените в еврозоната. По време на кризата евросистемата също така временно използва допълнителни мерки, за да подпомогне функционирането на еврозоната. Важните решения в евросистемата се вземат от управителния съвет на Европейската централна банка. Този орган се състои от всички управители на националните централни банки на страните от еврозоната и членовете на изпълнителния съвет на Европейската централна банка. Но членовете на съвета не представляват своята държава. Те гласуват напълно независимо в интерес на еврозоната като цяло. А решенията се вземат колективно, като всеки член има един глас. Така че председателят на Европейската централна банка не взема сам решенията. Евросистемата има и редица други задачи, например да осигурява гладкото функциониране на платежните системи, по-бързо, по-сигурно и по-лесно да се извършват безналични плащания в евро в цяла Европа, да държи и управлява официални резерви в чуждестранна валута и други активи, да събира и съставя разнообразни статистически данни. Освен това, Европейската централна банка одобрява емитирането на евробанкноти, част от които ще се озоват в джоба на Сара. И така, Сара продължава пътешествието си из Европа вече с по-ясна представа какво и кой стои зад еврото. А и вече разбира по-ясно как Европейската централна банка и националните централни банки влияят върху хората в еврозоната, където и да живеят, учат, пътуват или работят.